Здравейте, тук при нас са Георги Ганев и Момчил Радичков. Искат да кажат така малко повече за земеделието, което се развива в Добруджа на фона на един въртящ се ветрогенератор. Здравейте, аз съм Георги Ганев. Намираме се в землището на село Вранино за наутил технология. В момента наблюдават хората тук. Искам да ви кажем, че поставените перки тук в тази ситуация са на много неподходящо място. В най-хубавия добруджански чернозем. Намалява ли добива на земеделците ветрогенераторите? Разбира се, че го намалява. Ето сега наблюдават хората и имаше изказвания на хората, че перките намаляват добива. Момчиле, ти ще кажеш ли малко повече за твоята борба с ветрогенераторите? Аз съм от Сдружение за чиста Добруджа и Сдружението сме изключително стресирани от желанието в цяла Добруджа да насеят ето такива ветрогенератори, както в Варненския и Шабленския район. Тези ветрогенератори все пак са по-малки 100 метрави, а те, които сега искат да сложат в 100 добруджански села, са от 200 до 300 метра. Земеделците са много притеснени от това, защото се изсипва бетон в земеделска земя. Правят се нови пътища в земеделска земя. Това отнема от хранителния суверенитет на България. След малко ще покажем и докъде е стигнал падналата перка, падналия ветрогенератор, който беше опасен. След малко продължаваме. Десетки ветрогенератори в момента не работят. Това, което са направили, те са преместили витлото, което е леката част. Колко е едно витло. Тук минали са през нивата, разорали са и са го изнесли, защото сме подали сигнал, за да не се шуми. Но какво ще правят с тези тонове бетон и с това желязо, което не работи вече месеци, и с другите десетки ветрогенератори? Георги да каже какво му казаха на 112. Ами на 112 ми казаха, че ще вземат мерки, обаче, както виждате, това нещо стои. И тук това ветло беше паднало между кабелите. Значи има, покажи това. Ето е следата, откъде са го мъкнали. Това е паднало между двата кабела на 110 кВт мрежа и така стоят. Ще работят 15-20 години и после колко ще са 100 години или кой ще ги изнесе и кога? Ще достигнем въпроса и до областния управител на Добрич. Ето ни един месец по-късно след подадения сигнал за падналия ветрогенератор край Каварна. Може да видите подирите. Енерго Про са влезли и са си взели витлото, което с опасност е паднало точно до жиците, които са могли да причинят големи щети.